Добър ден, приятели на граплинга. Аз се казвам Ангел Карайванов. До мен се внимава Павлов. Ние сме маршал на Енимос и ще ви покажа един свит от халфгарда. Бъдете внимателни, изпълнявайте правилно и съм уверен, че ще ви се получи в играта. Имаме халфгард и прибрани ръце. Да не да било захват, вкарвам лакета под неговата мишница и поддигам нагоре. Ако е прибрана малко ръката надолу, за да мога да я поддигна. Ръката отива на кръста към гърба. От тук трябва да се изправя на лакет и да влезна максимално плътно в него. Ако стоя далече, ще може да вкара ръката стабилно и да ме натисне. От тази позиция нещо трябва да направя, да тръгна да се изправям. Ето, с този крак бутам в земята, тази ръка също и боскам с гърдите към него. Стигаме в една междинна позиция, която трябва да се направя и само завъртаме в горна позиция. Показвам още веднъж цялото движение, без да го насичам. Имаме халфгард позиция отдолу, завъртаме, повдигам, хващам и избутвам в горна позиция. Така правим размяна и вече аз съм отгоре в по-доминираща позиция с много повече възможности. Научете техниката внимателно и ще успявате да преодолявате противниците си. Чао от нас!